Какво ми е Ghost Town тук положението? Беше приятно да правя туриста. Ако ме видите след 2/4 капак, значи да съм се прибрал. Това е туристът. Аз съм Митко Ганев. Много ми е приятно, че кликнахте върху това красиво лице. Шегата на страна. Днес реших да го пробвам малко по-различно и да се включа директно на път. Отиваме към Кюстендил. Аз и вие да пием кафе. И по пътя към това кафе да спрем на всяка интересна дестинация, която ни види очите. Искам да видя гигантските секвои, искам да се разходя до римските терми. Също така, останете с мен и ще видим. Време на време просто е много хубаво да биеш един ляв и да видиш къде ще откара пътя. В момента съм в близост до село Берсин, което е в Кюстендилска област. И както виждате, се намирам на най-безобразно спокойното място, което можех да открия. Язовир Берсин, който е изграден 1965-та. И има адски много риба, която може да бъде ловена, но не и сега. А това, което пропуснах да покажа на камерата, е, че предизвиках малък инцидент. Добре, че имаше мили хора тук по язовира, които имат контакт с охраната, за да разбера, че съм минал през строго забранено. Но обяснявайки, че няма да ловя риба, а по-скоро ще ловя спокойните моменти, успях да се измъкна. А язовир Берсин? Чувам си мислите. Охранителя беше изключително готин. Първо каза, няма никакъв проблем да снимаш. И второ, разказа, че всъщност това е един от малкото моменти, в които може да се хване язовира спокоен. През лятото има състезания и това, че аз не го знам, но означава, че не се знае от цялото рибарско съсловие. Кюстендил ми беше наляво, но нещо ме засърбя да направя десен завой. Излизайки от язовира, прочетох, че край село Берсин, на 2 км около него, има антично селище и много интересни разкопки. И това, че това село ще има потенциала да стане доста интересен културен център. За мое огромно съжаление. Ох, и нещо, в което още не ни бива. Чак толкова много. Никъде няма табелки, няма указания, няма как да стигна. Реално няма как да го открия. Това, което допрочетох, е, че може би ще открия нещо от неолитните оръжия, които са открити тук, в регионалния музей в Кюстендил. Не е същото. Слагайте табелки, хора. Слагайте табелки. Продължавам да търси кафе. Хем музиката ми идваше дюшаш в колата, хем влизайки в Кюстендил ми беше едно такова напрегнато. Затова с добра музика, без кафе, но с безобразно добро настроение,
директно към крепостните стени. Аз до моето кафе вече не знам дали искам да стигна. Стигнах обаче до крепостта Хисарлъка на 2 км от Кюстендил. 4-5 век е датирана, през 15 век унищожена по време на турското робство. 10 метра са стигали стените, 12 метра са кулите. Историята е впечатляваща. С адски много ценности, открити точно тук. Разгледайте с мен. Благодарение на мащабен проект през 2014 е възстановена част от крепостта и е направен огромен театрон, около 300 метра. И гледката над Кюстендил наистина е... заслужава си. Естествено, че след гледка ще ви покажа тоалетната. Не се срещат чисти породните забележителности. А за безплатен Wi-Fi да не говорим. На 4 км от Хисарлъка се намира Ючбунар или вековните секвои. Но преди това... кученце! Така, обратно към секвоите. До тях се стига изключително лесно. На 7 км от Кюстендил са, а ако имате куче-водач, още по-добре. Шегата на страна. Всъщност, това се смята, че са най-високите и най-старите секвои в България. Те са обявени за природна забележителност през далечната 89-та. Височината им достига до 30 метра и са на над 130 години. Най-красивото нещо, което аз не успях да направя, защото нямаше слънце, е да успеете да засечете лъч слънце между секвоите. Ако гърнете секвоята, ще усетите жизнената ѝ енергия. Дали е така? Оставям на вас да прецените. Но това място тук е може би едно от най-красивите и най-спокойните места, на които някога съм бил. Аз се разделих с грубовния си глас. Видях магаренце и сега е време да отскочим до термите. Ама не! Само видях какво е в центъра на Кюстендил и... не. В тона на целия турист към този момент отиваме към спокойствие. А какво по-спокойно от това да видя гранична зона и да продължа напред. На къде отивам? Нямам идея, но нека да отидем заедно. И така се озовах в крайната част на село Горановци. Не, че в основната част имаше повече хора, но тук започваше моята призрачна приказка. Призрачен вояж. Thank you.
по груб спомен от това, което прегледах вчера, май отивам към Полетинския камък. Ама... това са само догадки. Но със сигурност ще намеря нещо на края на пътя. Малко ми е Ghost Town тук положението. Най-якото е, че обхватът изчезне. Маме, обичам те, рядко ти го казвам, но, ей, беше приятно да правя туриста, ако ме видите след 2/4 капак, значи да съм се прибрал. Абе, то всичко много хубаво, ма, хвана си ме шубето. Добре, че гледката беше близо. Като че ли, за да мога да заснема един читав дубъл, вятъра спря за секунда. Няма да коментирам монумента, но Полетинския камък открива безобразна виста с почти 360 градусова гледка. 15 км е изкачването по онзия покривен път, по който минах, но безобразно много си заслужава. Не знам колко хора го знаят, но ако имате възможност, посетете го. Гледката е веднъж. Цял ден искам кафе и цял ден не успявам да стигна до кафето. Часът е много. Аз съм в покрайнините на Кюстендил. И спрях на една бензиностанция, взех си кафе и този турист на мен ми беше супер забавен. Надявам се и за вас. Чакайте следващия епизод. В който мисля, че пак ще съм извън България. Cheers.